Може. А? Може. Няма. Стоя. А защо да не е тежко? Не стана ли? Не са добре заедно. Как да не са добре? Това е парламава. Не стана доста напред. Май доста, вече доста няма, сега пак може до тук. Всичко е... На. Гарич. Ай, и сега, отива горе на това куче да покажеш, че има ляп. Така е? Ела.